Макар че това правителство заслужава да получи вот на недоверие за цялостната му политика, ние решихме да акцентираме върху най-големия му провал, а именно върху провежданата от него неадекватна финансово-икономическа политика. И това не е случайно. Тази политика не е абстрактна и не работи сама за себе си. Тази политика е отражение върху състоянието и развитието на всички сфери в публичния сектор, публичните финанси и цялостното социално-икономическо развитие на държавата. Надценен икономически растеж, подценена инфлация, подценен дефлатор с оглед на ръста на цените на производител на вътрешния пазар, високия бюджетен дефицит, огромен и заробващ бъдещите поколения държавен дълг, отрицателна текуща сметка за първото тримесечие поради това, че вноса нараства двойно спрямо износа и приноса на нетния експорт към БВП се влошава. Нереалистично понижаване на безработицата от 4,5%. Критичен размер на фискалния резерв. И още други неточни оценки на компонентите на макроикономическото планиране. За да ви го обясним всичко това, е необходимо време, с което днес не разполагаме. В същото време не съм сигурен, че имате компетентността и да ни разберете. Поне да бяхте обърнали внимание на предвижданията на Европейската комисия, Международния валутен фонд, Българска народна банка и редица международни финансови институции. Оптимистичното планиране на растежа е нежелателно, тъй като всички фискални показатели се изразяват чрез размера на брутния вътрешен продукт, дефицит, дълг, ниво на държавните разходи. България заема 28-о място в световен мащаб по най-висока инфлация от 185 държави и четвърто място в Европейския съюз. В света попадаме сред 15% най-бързо обедняващи държави от инфлацията. Инфлацията към месец май тази година спрямо май 2021 година е нараснала с 15,6%. Рекордна инфлация след фалита на България през 1996-1997 година. Като само хранителните продукти, инфлацията е над 23%. До края на годината инфлацията на годишна основа ще надхвърли 13%. България е на второ място в Европейския съюз по годишен ръст на цените. Най-засегнати са пенсионерите и нискодоходните групи, които основно разходват разполагаемия си доход за хранителни продукти. По отношение на високия бюджетен дефицит, становището на Европейската комисия е същото. Комисията предстои да вземе решение и ще препоръча започване на процедура за прекомерен дефицит срещу България през есента на тази година. На начислена основа дефицитът към края на годината ще надхвърли 7% от БВП. Дерогацията на фискалните правила от Европейската комисия трябва да бъде временно явление, докато повечето от допълнителните разходи, предвидени в актуализацията, имат постоянен характер, което обрича следващите правителства да извършат тежки рестриктивни мерки в разходната част или вдигане на данъците в приходната част. Дефицитът на начислена основа ще бъде значително по-висок, поне с 2-3% над планирания на касова основа. Това означава неизпълнение на Маастрихтските критерии и поставане под риск датата 1 януари 2024 година за влизане в еврозоната. За първи път от много години емитираният дълг за 2022 година ще надхвърли 10 милиарда лева. Тенденцията е още по-лоша, като се има предвид, че някои от социалните разходи през следващите години ще трябва да се осигуряват от нов допълнителен дълг. Да не забравяме, че през 2023 и 2024 година, без мерките по актуализацията, се предвижда да се емитира дълг от по 9,9 милиарда и 100 милиона лева. В същото време дългът се управлява некомпетентно и неадекватно. Плащанията по лихвите ще бъдат два пъти по-високи от тези в страните от Централна Европа.
Правителството се провали и в привличането на международни инвеститори. Обещаните от Кирил Петков през 2021 година стратегически инвеститори не само че не се появиха, но и сертифицираните инвестиции по Закона за насърчаване на инвестициите, обявени до момента, са само 115 милиона лева. До месец юни 2021 година в рамките на управлението на политическа партия ГЕРБ сертифицираните инвестиционни проекти бяха на стойност 840 милиона лева, или имаме спад от 86%. До днес не сме видели нито едно законодателно или друга мярка в подкрепа на привличането на чуждестранни инвестиции. България вече липсва от международната карта на инвестиционните интереси. По време на обсъждането на актуализацията на бюджета имах възможност да споделя много факти, изводи и притеснения. Днес няма да ги повторя. Не мога обаче да не потвърдя моето убеждение, че липсата на актуализирана 3-годишна бюджетна прогноза и управленска програма с нейните приоритети и политики е симптом за управленска немощ и единствено легитимира задкулисните игри в коалицията. По този начин се разрушават правилата за публичност и прозрачност, а краткосрочният популизъм се превръща в основен инструмент за оцеляване на това управление. Заради неадекватната политика на правителството, населението губи ускорено своето благосъстояние и покупателна способност, драстично спада конкурентоспособността на бизнеса. В проекта на актуализация липсват реформи, които са остойностени и облечени в обществени реформи, и предлаганите ни са работа на парче, която може да доведе до очаквани от гражданите траен социален ефект. Напротив, ще се задълбочават неравенствата и противопоставането. Показали сте, че в това сте най-добри. С актуализацията на бюджета е предвидена и нулева година за общините. Няма нито лев за тях. Според НСРБ на есен ще има фалити на общини. За съжаление, за съжаление, правителството не можа да се справи с нито една от върлуващите в България кризи. Вървеше след събития, мерките бяха неадекватни и недостатъчни. Изводът е, и приключвам, че провежданата от правителството фискална политика е с предизборен характер, тотално отдалечена от истинските нужди на обществото и неглижираща необходимостта държавата да остане финансово стабилна. Затова ние считаме, че политиката на правителството в сферата на публичните финанси представлява заплаха за финансовата, а оттам и за националната сигурност. Във връзка с гореизложеното предлагаме Народното събрание да приеме решение за гласуване на вот на недоверие на министър на Министерския съвет на Република България с министър-председател Кирил Петков за провала на правителството във финансово-икономическата политика. Благодаря.